Здравейте, с посвета и у нас в 7. От полунощ граничния пункт Илинден Ексухи е отворен за товарни автомобили. Има ли струпване на камиони на пункта и какви са изискванията към шофьорите? Сега ще разберем от Йорданка Бакалска. Добро утро! Добро утро! Движението тук на граничен пункт Илинден Ексухи е изключително спокойно. В рамките на последния половин час, откакто ние сме тук, през пункта е преминал единствено един тежкотоварен автомобил, натоварен с дървесина. Наистина, служителите на гранична полиция в неформален разговор ни съобщиха, че от полунощ бариерата, която през последните дни ние показвахме спусната, вече е вдигната и шофьорите на тежкотоварни автомобили, микробуси и бусове вече ще могат да преминават и през този граничен пункт, за да стигнат до южната ни съседка. А иначе на какви условия трябва да отговарят? Изискването на гръцките гранични власти е тук на граничния пункт шофьорите да предоставят PLF формуляр. В него трябва да се съдържа информация за това на къде пътуват камионите и през кои участъци ще преминават шофьорите. Също в неформален разговор на граничния пункт ни съобщиха, че в кабината на камиона, който преминава границата или пък на микробуса, има право да има само един шофьор. Тоест ще бъдат пропускани единствено шофьорите, няма да може да има пътници, които да пътуват заедно с тях. До отварянето на граничния пункт се стигна след като на няколко пъти представители на бизнеса от българска и от гръцка страна излизаха на протести с искане за отваряне на пункта. До преди полунощ единствено тежкотоварни камиони можеха да преминават през граничен пункт Кулата Промахон. Това обаче не излиза никак изгодно за собствениците на транспортни фирми, които са от района на Гоце Делчев, тъй като по този начин значително се оскъпява техния транспорт, налага се да заобикалят, а това пък увеличава и разходите за придвижване. Това е за сега от граничен пункт Илинден Ексухи. Движението е все още спокойно. Благодаря ти. Ще видим и по-късно каква ще бъде ситуацията. Йорданка Бакалска на живо с подробна информация. И към другото по-важно до този час. Автобус с туристи се запали и изгоря напълно на автомагистрала Тракия. Инцидентът е станал малко след 23 часа на 20 км от София в платното посока Пловдив. Няма жертви и ранени. Всички пътници са изведени на време. В пламъците е изгорял и багажът на хората. Автобусът е турски и е пътувал към Истанбул. Без ескалация на напрежението протече 61-та вечер на антиправителствени протести в столицата. Традиционно недоволните от управлението се събраха на площад Независимост. На фасадата на новата сграда на Народното събрание бяха прожектирани кадри с арестите от 2 септември. Протестиращите ги изгледаха с освирквания. По традиция, след 21 часа започна шествието до Орлов мост, който беше блокиран за движение. За днес организаторите на антиправителствените протести са обявили свикването на Народен съд на площад Народно събрание пред паметника на цар-освободител. Започва изплащането на пенсиите за септември. Повече от 2 милиона български пенсионери, независимо от размера на техните пенсии, ще получат еднократна допълнителна сума от 50 лева. За целта бяха отпуснати малко над 106 милиона лева по бюджета на Държавното обществено осигуряване. Добавките са част от мерките за справяне с коронавируса и се отнасят към пенсиите за август, септември и октомври. От днес се започва изплащането на суми, включени в втората частична сметка за разпределение на приетите вземания от Корпоративна търговска банка, съобщиха синдиците на банката, която е обявена в несъстоятелност. Общата сума е 430 милиона лева, като ще бъде изплащана през една от големите търговски банки у нас. Справка за приетите вземания може да бъде направена в търговския регистър. 57 са положителните проби за COVID-19 за последното денонощие у нас при направени 1220 PCR теста. Според данните на един информационен портал, от началото на епидемията заразените са 17146. В болница са настанени 773 пациенти. Излекуваните са с 32 повече за денонощието. Един човек е загубил битката с болестта за последните 24 часа.
нови по-строги мерки срещу разпространението на COVID-19 в Испания, след като страната стана първата в Западна Европа, регистрирала над 500 000 заразени. Мадрид съобщава за близо 530 000 положителни проби за коронавирус. Само за изминалото денонощие новите случаи са около 2500. Първата вълна на заразата засегна най-вече възрастната част на населението. Сега обаче се наблюдава разпространение и сред по-младите. Ето защо до второ нареждане заведенията ще работят на 50% от капацитета си. Маските стават задължителни и на открито, а събирането на групи на обществени места се ограничава до 10 души. Страните от Европейския съюз с излаз на Средиземно море ще се съберат на среща на върха в търсене на решение на кризата между Гърция и Турция. Франция ще бъде домакин на срещата, която ще се проведе в четвъртък в Корсика. В седмото издание на форума ще участват още Италия, Испания, Португалия, Гърция, Кипър и Малта. Темата за напрежението между Анкара и Атина ще бъде основна в дневния ред. Очаква се да бъдат обсъдени още мигрантската криза, климатичните промени и Брексит. Както вече ви информирахме, от полунощ е възстановено движението за товарни автомобили през пункта Илинден Ексухи. Ето и още полезна информация за пътуващите в страната. Карайте внимателно между 29-я и 39-я километр от автомагистрала Тракия в посока Бургас. В участъка се полага маркировка на пътното платно. Движението от 22-я до 24-я километр от автомагистрала Струма в посока Кулата се осъществява с повишено внимание и ограничаване на скоростта до 70 км в час, заради компрометирана част от пътния участък. Още важна, актуална и проверена информация напомням, че ще откриете на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.